добър вечер и с спортните новини от мен, Красимир Николов. Започваме с футболните вести от страната. Днес бе изтеглен жребият за новия сезон в първата ни професионална лига. Като първенството стартира на 20 юли и отново ще бъде с формат от 14 отбора. Черноморе ще приеме в първия кръг на стадион Тича, Новака в елита Ботев Враца следват подробности. Жребият за новия сезон в първата ни професионална футболна лига отреди две големи дербита още в първия кръг на шампионата. Ботев Пловдив ще приеме Левския, ЦСКА и домакин на Локомотив Пловдив. Шампион Лудогорец стартира атаката на осмата си поредна титла с домакински матч срещу Етър. А носителят на купата Славия приема Бероя. В останалите срещи съперници са Верея срещу Септември, Витоша, Бистрица, Дунав и Черноморе Ботев Враца. Началото на сезона е на 20 юли. На 17 декември завършва есенния полусезон. За 9 февруари са насрочени четвъртфиналите за купата. На 31 март започват плейофите, а на 15-ти е финала за купата на страната. На 30 май приключва сезона в елита, а на 2 юни са баражите за място в първа лига. Актуални събития в Левски тая година очевидно са далеч по-малко, отколкото бяха предходната година, което беше и нашето намерение. Така че ние сме казали, че имаме нужда да се подсилим на няколко позиции. Разговори се водят, но на този етап нямаме нещо конкретно, което да заявим и представим. Иначе отбор се събира на 14-ти, за да почне подготовка и смятам, че сме в добро настроение. Запазваме състава, който сме имали от миналата година. Основните хора са тук и са заедно, познават се, но състава трябва да бъде по-обигран, така че ние очевидно имаме по-малко извинения за ако постигаме едни по-лоши резултати. Така че се надявам, че това, което изградихме миналата година, тая година ще ни донесе резултатите, които ни се полагат. Можем ли официално да ви честитим продажбата на Игор Пластун? Всичко договорено ли? Още не приемам честитки, докато не премине цялата процедура. Знаете, че реализирането на един трансфер си има определени стъпки. Така че, когато има нещо официално вече категорично, ще го научите от Лудогорец, но аз лично бих се радвал това изключително добро момче, което помогна много на Лудогорец да продължи в развитието на своята кариера. И ако живот и здраве всичко е наред, това ще бъде поредния силен трансфер на Лудогорец в силно първенство. С участието на 40 ловци на вятър от страната Румъния и Украина в акваторията на Варненския залив днес стартира Европейската купа по ветроходство в олимпийския клас Лазер, която ще продължи до неделя. Тогава са и финалите и награждаването на призьорите. На кея на морска гара Варна официално бе открита Европейската купа по ветроходство в олимпийския клас Лазер. На церемонията присъстваха областният управител Стоян Пасев, президент на Европейската асоциация в този клас Жан-Люк Мишон, директор на дирекция спорт Кристиян Димитров, председател на комисията младежка дейност и спорт Мартин Байчев и главният инициатор на проявата президента на Българска федерация ветроходство Росен Марангозов. Искам да благодаря на всички, които проявиха интерес към нашата проява и ще участват не само като състезатели. Това стана факт, това състезание, благодарение на усилията на много хора и най-вече подкрепата на община Варна, пристанище Варна и много наши съмишленици и помагачи. Надявам се, че всеки ще постигне състезател, ще постигне това, за което е дошъл. Радвам се също много, че след 10 години Варна е отново на международната сцена и световната с това състезание. Успех на всички! Откривам Еврокупа Лазер 2018 България! На старта във Варненския залив застанаха 40 ветроходци от страната Украина и Румъния, разделени в три класа – Лазер Радиал, 4,7 и Лазер Стандарт. Големите надежди за добро представяне са свързани с Даниел и Мариела Николови и Калина Маринова от Варненския клуб Черноморе Бриз, Иво Филчев от Яхт-клуб Капитан Георги Георгиев Порт Варна и Стефани Музакова от Циклон Поморие. Готови сме, подготовката мина в усилени тренировки, в фитнеса и на вода. Така, участваш ли, че имаш сили да се представиш така сред лидерите в твоя клас? Мислим, че сме достатъчно подготвени, целият ни отбор, да се представим достойно на регата. Като цяло има 10-11 радиала и винаги трябва да сме добре настроени и да не се отнасяме с пренебрежение към останалите, защото всичко може да се случи, но важното е по-добре да победи.
Така, разбрахме, че е валидна за световна европейска ранглиста. Това предполагаме важно за вас. Ами да, дават се точки за ранглистата, които може да те изкачат нагоре. И си била на други големи международни регати. Може ли така България и Варна се справи да бъде достоен конкурент на европейските? Еми, според мен естествено може. България има много благоприятни условия за каране и за лазер и за ветроходство. Като цяло просто трябва да дадем малко шанс. А имаме ли достойни състезатели, които да мерят сили с най-добрите в Европа? Има, естествено, има доста състезатели, които имат възможности и данни да бъдат добри. За събота са предвидени още 3 гонки, а финалът и награждаването на призорите са в неделя. Не особено приятни новини според тях е шампиона и носител на купата на страната в мъжкото ни хандбално първенство Локомотив Варна. Заради липсата на средства, железничарите най-вероятно отново няма да участват в евротурнирите. Броени дни след поредния триумф на варненския Локомотив в мъжкото ни хандбално първенство, който отново направи дубъл с купата и титлата на страната, евротурнирите обаче отново изглеждат мираж. За телевизия Черноморе наставникът на железничарите Никола Карастоянов сподели, че на този етап няма финансова възможност варенци да участват във втория по сила турнир, този на Европейската хандбална федерация. Крайният срок за заявки е 30 юни, но доминанта в родния ни шампионат е на път за втора поредна година заради липса на средства да пропусне да премери сили с европейските грандове. Друг проблем пред тима е оттеглянето на изключително опитния страж Иван Иванов, който на 41 години е решил да сложи край на славната си кариера. Има голяма вероятност да го последват още един от ветераните в отбора, Чавдар Чернев, както и още трима други играчи. 12-годишните баскетболисти на варненския Черноморе, водени от треньора Денислав Коцев, завършиха на 6-то място в крайното класиране на държавното първенство в тази възраст. Баскетболният отбор на варненския Черноморе тича за момчета до 12 години завърши на 6-та позиция в финалите на държавното първенство в тази възраст в Ботевград. В плейофите за разпределение на местата между 5 и 8 младите моряци, водени от треньора Денислав Коцев, победиха ЦСКА с 89 на 72 точки. Но в решителни двобой с Доростол Силистра отстъпиха с 61 на 82. Големият победител бе домакинът Балкан, който разби с 80 на 38 своя съперник на финала Буба Баскет, с който записа и дубъл за сезона след по-раното спечелване на купата на Българска федерация баскетбол. Бронзът остана за рилски спортист след 64 на 61 точки срещу Сливен Баскет. Сега следват и новините о втория ден на 15-тия световен работнически спортен фестивал в курортния комплекс Албена, където 1700 участници от 14 държави мерят сили в 19 вида спорт. Втория ден на 15-тия спортен работнически фестивал определи първите призьори. АЕЦ Козлодуй доминираха в отборните надпревари при жените и на тенис на маса и на корт. При мъжете също АЕЦ Козлодуй са на финал срещу Мини Марица. На волейбол полуфиналните двойки са Мексико срещу АЕЦ Козлодуй, Беларус срещу Израел. При дамите финалът е Мексико срещу АЕЦ Козлодуй. Най-масовата надпревара мини-футбол определи осми на финалистите. Там са миналогодишният финалист Първа инвестиционна банка, Мини Марица, Хидравлик, солидните израелски тимове, както и сръбският отбор, който в отсъствието на миналогодишния шампион Косово е фаворит за първото място. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе.